2018 година е изпълнена с годишнини за фолклорен танцов ансамбъл Пауталия и всички свързани с него и читалището, към което функционира. 15 години от създаването на групите за обучение на фолклорни хора и 10 години от създаването на читалище Пауталия са повода за голям концерт, който ще зарадва кюстендилци и гостите на града. Предстои отбелязването и на годишнината от създаването на ансамбълът, който години наред ни показва магията на българската песен, музика и танц. Годините толкова бързо върват, че не съм очаквал, че ще направя 10 години юбилей и 15 години групи. 10 години на читалището. Предстои на един юбилей, 35 години на танцов ансамбъл Пауталия. Тази година е напрегната много. Концертът, посветен на годишнините, ще се проведе в Общинския драматичен театър. В него ще участват малките танцьори, групите за напреднали, индивидуалните изпълнители и, разбира се, ансамбъл Пауталия. Не съм канил никакви гости, защото исках така да го направим, че да покажем това, което сме направили през тия години. Доволен ли сте ви от работата и на читалището, което отбелязва 10 години от създаването си, и на кюстендилските танцьори, които са се доверили на вас? Не мога да не съм доволен. Това са хора, които оставят свободното си време, работа, семейства, училище, и затова искам да, така, да им направя голям поклон и да им благодаря, че идват на репетиции и създават тая красота и тая радост на публиката. А отделно за читалището да благодаря на настоятелството. Защото без него няма да може да съществуваме. На отдел култура на господин Пълнов те също много помагат. Помагат за, нали, за нашия фестивал Сребърна Павта международен. Началото на концерта е от 19 часа, входът е свободен.